Здравейте в поредния епизод на канал 4, но този път под една по-нова и нетипична форма за нас. Влогове, да, и такова животно имаме. Днес сме се събрали с драгите с подкастъри и колеги от екипа. Моля, представете се. Малко го помогна. Деница. И ще ги тормозя, като им задавам въпроси, свързани с гражданска активност. Да. Ама по-големия тормоз вече ще бъде, когато трябва да ядат от тези бомбони, които на късмет ще оцелват, дали ще бъдат вкусни или пък не чак толкова. Няма. Не е било срам. Срамът беше, мисля, че от последния, който беше 20-минутен, реакта на Булит в театъра. Мен ме е срам в живота, ама във блога. Признавам си. А другите, какво ще кажете? Аз бих казала, че как всички казват, може още, например, да не хвърлям разделно лук, но... Гадно ли? Гадно е, какво има вкус? На нещо лошо. Нещо гадно. Трябва да бъде нещо. Сега, си с схема някакво по-друго схема, се прокрадва някаква гадория. И продължавам с трети въпрос, още малко само ще го потурмозя. Никога не съм се държал като тулуп. Какво значи си тулуп? Еми първите епизоди слушайте на канал 4 там. Един от най-успешните ни епизоди. Въпреки, че Чочо мисли, че нещо друго особено. Може би добре да дефинираме тулупите. Аз ви казвам, че тулупите са пасивни, първични хора, които не са много продуктивни. И мисля, че това е аспект от всеки един от нас. Не мисля, че може да кажем, че човек е изцяло тулуп. И моменти, в които сме, и моменти, в които не сме. Това е просто някаква част от самите нас. Да, в този ред на мисли задавах съм. Значи ти си тулуп и за един тулуп един бомбон. Еми, защо паса на лъга? Аз съм съгласен, че тулупите са пасивни, според мен те са доста активни и са с главата напред обикновено. И това в един от предните влогове говорихме за предразсъдъците. Без искам да връщам тази тема в детайли, но искам да кажа, че тулупите винаги са с главата напред и много често си я счупват, което по някакъв начин не е толкова зле, защото доста често, доста истини, трябва да ги разбереш по трудния начин. Ще всички даже. Да, и са много по-отрезвителни. В тази връзка аз съм бил в този ситуации, но пък всъщност, ако имаш достатъчно критична мисъл и бекграунд, който да ти каже, бе, тук сбърка, какъв смутаняк си бил. Може да си кажеш, че можеш да говориш по-високо и по някакви теми да си изразяваш доста по-силно и мощно. Дай, вече да си тулупи, да повлияеш на някакви други тапанари, които могат да тулупи, не тапанари, които могат да се променят. Но апелирам към това по трудния начин да се разбират нещата. Вземи много може. Айде, здраве. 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 Да. Кафе. Мой окей. Ето, отрезвително ябълно. Абсолютно. Аз в първия епизод си признах, че съм била тулуп. Но нещата... Ох, микрофон! Но нещата всъщност се променят и всеки минава през различни периоди, в които или му пука по-малко, или повече, апатичен, неапатичен. И сега мисля, че успешно съм преминала тази фаза. Да. Аз какво кажа? Какво ще кажа? Аз съм напълно съгласна с Чочо и затова човек автентично сам да си чупи главата в стените. Много ви благодарим, че бяхте днес с нас и с този влог епизод на канал 4. Очаквайте още от нас в следващите епизоди. Гледайте предишните, следете подкаста и разбира се, следете ни в социалните мрежи, шервайте епизодите, които са ви направили най-голямо впечатление и до скоро! Чао! Чао!